Това ще бъде първата ви тренировка. Може ли вече да ми честитим? Подписахте ли? Не, не съм подписал. Това са, за мен не е толкова важно. Първа тренировка днес, така малко. Притеснена, естествено. Всичко ще бъде нормално. Вече наясно ли сте с кои футболисти ще заминете за Русия за контролния матч? Да. Групата определена ли? Има ли такива по-известни имена, които да отпаднат или пък някой да има здравословни проблеми? Единствено даваме почивка на Божов и на Илия. Илиев. Така преценихме. Иначе почти всички пътуват. Кои ще са първите неща, които ще трябва да направите в Славия преди, а и след паузата? Да се починат първо хубаво, след Русия и да се подготвят така психически за добра работа. Казахте, че ще искате по-добра комуникация. Беше ли на ниво комуникацията преди вие да станете начало на Славия? Аз имах предвид, че аз дълго време бях с тях заедно, така че сме контактували много. Знам къде са проблемите, къде има някои търкания, така че ще се опитам тия работа да ги изгладя. Това имах предвид. Ясно ли сте кои футболисти ще си тръгнат от Овче купело и евентуално кои ще пристигнат? Кои ще се тръгнат сме наясно. За пристигането е рано да се го кажа. Някои имена ще ни кажете. Тези, които ще си тръгват, ще пътуват ли за Русия? Поне така да зададем въпрос. Не, няма да пътуват. Със сигурност не мога ви кажа, защото сега примерно с Галин Иванов не е, така не е ясно още бъдещето и има и някои още хора, които ще видите. Не са нужни на Славия. В началото на подготовката се надяваме всички, които искаме да са вече тук. Кога заминавате за Русия? В петък заминаваме до понеделник. През последните години така в Славия се утвърди това, че треньорите не успяват да задоволят резултатите, които президента иска. Вие как мислите, че успеете да се справите с това? Има ли напрежение, че може да си тръгнете и вие след края на следващия сезон? Много бързо ги сменя също така венците на треньорите. Значи това тренерската професия по принцип е такава. Така че аз се надявам да променя много работа и да най-вече да имаме успех. Кога ще стане ясно бъдещето на Глина? Аз разговарях преди малко с него. Кога ще стане ясно дали той ще продължи в Славия или пък ще продължи на друго място? До началото на първия лагер ще бъде ясно, за да може, ако остава при нас, да тръгне с нас и да можем да работим. Какви са желанията на Венци Стефанов? Какви са целите, които ви е поставил за следващия сезон? Целите ще ги поставим преди сезон, но ще бъдат високи. Все пак вие виждате ли Славия като европейски участник? Според мен Славия разполага с много добри футболисти. Така като погледнем състава, така че естествено ще виждам. На кой пост имате най-голяма необходимост от нови хора? Ще гледаме на всички постове да вземем нови футболисти, за да има конкуренция, защото това е ключа към успеха. Запознат ли сте с това дали има интерес от страна на чужди клубове към футболисти на Славия? Още не.